Здравейте, приятели! Това е моята приятелка Гери. Така, и днеска, както ви казвам, е в кошарите. Сега ще покажа стаята ми с играчки. Не спа в нея спокойно, но тя ми е стаята за играчки, нали? Да. И сега ще ви покажем къщичката отвънка. Айде, Гери! Хайде. Как ще отворя вратите? Добре. Имам и пиленца. Ето едно, другото избяга. Така. Ето, сега да започнем от ето там да снимаме. Целият двор да го хванем. Имаме от тук басейн лятото, но то не е точно басейн, а вана. Имаме и люки, но те са закачени там. Имаме много красива градина. Днеска 8, да знаете, април 2017. Това ние с Герите сме си постарили нашата туалетна лична собствена. Знам, че е малко смешно. Имаме кокошки. Ето, изчакайте. Да, те са наши. Само, че кокошките не са наши, иначе зайчетата са наши. Само едното зайче е наше. Ето. Сега ще покажа... Ето, Верони. Виж? Ечице! Някакъв нов заяк! Те си бели като сняг. Имаме нов заяк! Така ли? Да! Мъжки някакъв. Смесен е. Имаме още един заяк, но после ще го покажат. Ето. Там мисля, че е Снежанка. Това е другото зайче, не знам как се казва. Така, много е готино. Игра с кокошки се нарича ох. Да, ние ги гоним. Ох. Добре ли си? Да. Гери, дръж телефона! Аз ще хвана кокошка. Давай. Това е 5 дни. Ето я! Много я обича, много е слади. Така, сега отиваме отпред и после ще ви покажем горния етаж, където лято да слагаме басейна. Дай където си играем. Да. Така. Къщичката ли да покажем? Да, къщичката. Така, ето това е пейка, това е Лука, ама Луката още не е боядисана. Това сега го забелязах. Аз ще оправя тук. Ето тук тераската, но лятото се почиства, нали? И къщичката отвътре. Ето я, тя е дървена. И чакайте. Но отвътре ние изкараме нещата навънка и става като магазин. Много е хубава. И тук... Днес да играем. Добре. И тук има такива. Ето сега ще ви дай да ми покажа. Сега ще я оправим и ще пуснем клипа. Сега, здрасти отново. Сега, както виждате, някъде за 20 минути оправихме. Ето това тук. Ето люлката и сложихме. По-меко. Да. Ето това, изкарахме нещата. Пепелника. Така се повдига и така. Защото сме го направили така като люлка за кукли, например. Тук имаме цветенце, тук имаме такова за пари, тук касичка и такива работи. Тук имаме за готвене неща. Тук имаме чанти. И такова. И мислим сега къщичката отвътре. Ето е. Хубава е много. Ето е отвътре. Много е хубава. И така. Гери, стига. Гери, хубава, най-хубава. Така. Ако се питате защо съм с нея, защото тя ми... двете са ми най-добри приятелки. Така. Но сега мислим, нали... Ела, Гери. Остави го и ела веднага. Тук имаме храна. Така. Сега
сега ние мислим, нали, когато играем, нали, на игри, нали, който победи и който победи ще спечела да седи на хубавото кресло. И сега мислим вече да сме бригада Нов дом с каските. Айде, извинете, с каските. Бригада Нов дом, за да направим хубаво кресло. Заемаме се! Чао!